Тежестта на греха Послание на предупреждение и надежда за християни, борещи се с скрити грехове. Дейвид Уилкерсън, 24 ноември 1997 година Вие знаете историята с цар Давид, как той прелюбодейства с вицаве и тайно устрои смъртта на съпруга й. Но след като пророк Натан разкри греха на Давид, директно в лицето му, съкрушеният цар се покая за ужасното си прегрешение – и по-късно той написа четири псалма, изразявайки страданието и ужаса, който той претърпя в резултат на своя грях. Душевните тръзания на Давид се намира в псалми 6, 32 и 51, както и в псалма, на който искам да се спра в това послание псалм 38. Във всеки от тези псалми Давид гледаше назад, припомняйки си тръзанието, което изпитваше по време на този тъмен период от живота си. В частност, в Псалм 38 той описва поразяването си чрез чувствителната си съвест, защото стрелите те се забиха в мене и ръката ти тежи над мене. Псалм 38.2. Тежката истина беше, че Давид трябваше да изживее срама, причинен от греха му. Неговото ужасно падение бързо стана публично достояние и цялата нация започна да говори за това. Всички хора, включително и предполагаемите най-близки приятели на Давид, казаха: Как се провали могъщия? С Давид е свършено. Силата, влиянието и достоинството му лежат в развалини. Дори враговете на Израел злорастваха на Давидовия грях. Натан му показа, ти си дал голяма причина за господните врагове да хулят. Второ царе, 12.14. Тези думи вероятно не раниха Давидовото сърце повече от всичко друго. Беше причинил укор на скъпоценното за него име на Господа. Много библейски учени вярват, че в този период, когато Давид беше морално и духовно слаб, неговият син Авесалом планираше да му отнеме царството. Давид може би дори беше чул за заговора. Действително вярвам, че той си мислеше за Авесалом, когато написа «Любителите ми и близките ми странят от язвата ми и роднините ми стоят надалеч. Също и уния, които искат живота ми, турят примки за мене. Уния, които жалят злото ми, говорят пакостни неща и измислят лъжи цял ден». Псалм 38, 11-12 Очевидно Давид знаеше, че беше в ход някаква измама. Но защо не говореше за това? Защо не изяви нечестивите планови на заговорните злодеи? Защото беше тежко обременен от собствения си скрит грях. Притчи ни казва, който крие престъпленията си няма да успее, а който ги изповядва и оставя ще намери милост. Притчи 28.13 Фразата няма да успее тук не се отнася за материално благополучие, а по-скоро за физическото здраве, емоционалното състояние и духовното благополучие. Божието Слово казва, че при всеки, който покрива своите беззакония, ще бъде отсечено всяко духовно благополучие. И животът на Давид го доказа. Ако трябваше да запитате Давид, кое беше по-болезнено, укриването на тайния му грях или излагането му на яве с целия му срам, вярвам, че би казал, изобличението на греха му беше много по-леко. За цяла година Давид носеше ужасния товар на това свое прелюбодейство и убийство. Само неговият военачалник Йоав знаеше за това. Тогава Натан научи за него чрез откровение от Господа. Но докато грехът му не беше изявен, какво страшно, ужасяващо време бе това за Давид. Част от Давидовия ужас може би е бил поради това, че никога не каза на Вицавея истината за това как съпруга и Урия умря. Вероятно и е спестил тези факти. Но вицевия може би е подозирала, че Давид има пръст в смъртта на Урия, във всеки случай, просто защото виждаше ежедневните душевни трезания на новия си съпруг. Колко верни са думите на Моисей! И да знаете, бъдете сигурни, че грехът ще ви намери. Числа 32-23. Сега, докато Давид пише Псалм 38, грехът му вече е бил изявен изцяло и той започва да пресмята ужасната цена на глупавия му избор защото беззаконията ми превишиха главата ми, като тежък товар натегнаха на мене. Псалм 38.4 До времето, когато Натан се изправи срещу Давид, този измъчван човек бил достигнал до края на въжето. Той е бил смазан под товара на тайния си грях и няма усили да продължи напред. Той викал, погледни на всичко, което грехът причини на моето тяло, семейство, страна. Твърде тежко е за мен да го понеса. Не мога да живея под този ужасен товар повече. Възлюбени, няма по-голяма тежест, която вярващ може да носи от тежкия товар на скрит и неизповядан грях. Моисей описва греха като доставяне на удоволствие за определен период от време, но що са кратък период от време е това. Може би една нощ на забранено удоволствие, няколко часа на тъмна наслада или момент на блаженство, но в последствие там винаги идва усъкътяващата тежест. Давид живя цяла година под подобна тежест. Той непрекъснато се страхуваше от наказанието на Божията ръка и живота под такова напрежение го разболя. Тайният му грех взе ужасен налог от неговото тяло, вероятно нанасяйки му язва, както някои библейски учени вярват. Разбира се, не всяка болест е в резултат на неизоставен грех. Примерът на Йов го доказва но точно както със сигурност участието в Господната вечеря недостойно може да доведе до болести и дори до смърт, така и скрития на изповятен грех може да причини сериозна и понякога фатална болест. И така, дали Бог все още обичаше Давид през всичкото това време? Да. Но беше ли му Бог ядосан поради греха му? Разбира се, че беше. И наказа ли той Давид през годината, докато прикриваше беззаконието си? Да. Абсолютно. Сега нека ви запитам. Обича ли Бог Своите хора? Да, несъмнено. Но нашият скрит грях разневява ли Господа? Разбира се. И Бог наказва ли ни за това, че прикриваме греха си? Да, безспорно. Давид изборява няколко ужасни емоционални и физически последствия от живеене с любим таен грях. От дните на Давид до сега грехът е носил същите страшни последствия над Божиите хора. Разгледайте този списък на емоционални и физически разстройства, причинени от прикрит грях. Първо, няма здраве в местата ми. Псалм 38.3. Еврейският текст казва: Умът и тялото ми чезнат поради страха от Божието неодобрение над мен. Давид казваше: Всяка сутрин ставам, знаеки, че имам скрит грях в сърцето си. И това е като рак в душата ми. Тъмен облак на предчувствие винаги стои над мен. Подобно и вие, ако имате скрит, спотаен грях, предишният ви весел дух ще се оттегли от вас. Никога няма да се събуждате с мир. Второ. Няма спокойствие в костите ми поради моя грях. В същия стих. Тук думата кости може да бъде преведена като тяло. Давид казваше: Няма здраве в тялото ми сега. Моят грях засегна физическото ми благополучие. В други три покоятелни псалма Давид отново се обръща към костите. Смили се за мене, Господи, защото изнемощях. Изцели ме, Господи, защото ме болят костите ми. Също и душата ми е твърде смутена. 6, 2, 3. Когато мълчах, увехтяха костите ми от охкането ми всеки ден. 32, 3. Дай ми да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. 51, 8. Казано накратко, колкото по-дълго Давид пекриваше своя грях, толкова по-слабо ставаше тялото му. Трето. Защото всичките ми вътрешности са запалени, няма здраве в местата ми. Псалм 38.7 Думата вътрешности на еврейски означава силата ми, увереността ми. А запалени изразява сбръчкване и съхване. Щом Давид загуби своята сила и увереност в Господа, това доведе също и до отславане на физическото му здраве. Четвърто. Смърдят и гноясват раните ми поради безумието ми. Стих 5. Давид казваше: Когато грехът взе власт над мен и аз се подмахнах глупово, морална воня ме порази. Престъплението ми стана известно на света и то смърдеше като гной на рана. Давид не скърбеше поради това, че собственото му име беше опетнено. Той скърбеше, защото неговото име винаги беше свързано с Господнето и сега бе причинил укор върху Божието име. Той казваше: Моето име преди значеше нещо. Когато хората го чуеха, те отдаваха почет на Господа. Но сега моят грях ме превърна в песен на пияниците. Пето. Превит съм и съвсем се сгърбих. Цял ден ходя на жален. Стих 6. Еврейската дума за превит тук означава тежка, мрачна тъга. Давид живееше по тъмния облак на отчаянието. Той казваше: Раменете ми буквално се превиват от тежестта на вината, която носи. Денят ми минава без никакъв мир. Шесто. Изнемощях и премного съм смазан. Охкъм поради безпокойството на сърцето си. Стих 8. Говорейки за стенания, които не могат да бъдат изречени, Давид казваше, аз охъм и стена поради постоянен вик, който имам в сърцето си. Какъв беше този вик на Давидовата душа? Това бе стенание за изгубения мир. Грехът беше от него, от него свободата му. Той загуби всичката си почивка у Бога, както и Божието одобрение и благословение. Седмо. А светлината на очите ми и тя не е в мене. Стих 10. Давидовият грях му струваше също и духовното разпознаване. Едно нещо е да загубиш емоционалното си благополучие, физическото си здравие и репутацията си, но най-лошото от всичко е да загубиш светлината на истината. Откровението за Христос. С всяко изявление, което Давид правеше в този псалом, товара му поради греха ставаше все по-тежек и по-тежек. Той гледаше назад, описвайки душевната си тежест и неговото предупреждение беше «Не ходете в пътя, който аз избрах. Станах слаб и съкрушен поради греха ми. Загубих скъпоценното Божие благоволение». Преди няколко години на конференция за покаяние водена от нашето служение присъстваше един известен евангелизатор от близките години – през десетилетията служение този човек беше прикривал таен грях на хомосексуализъм. По това време беше на около 70 години. Никога не бях го срещал преди конференцията. Мъжът подаде ръката си и когато се здрависахме, сякаш хванах мъртва риба. Погледнах в очите му и той изглеждаше като мъртвец. Никакъв живот не бе останал в него. Цялата му светлина беше изчезнала поради цената на скрития грях. А светлината е отличителният белег. Може да загубите репутацията си или вашето здраве, но Бог да ви е на помощ, когато загубите светлината си. Поради това, че Давид беше загубил духовната си светлина, той загуби способността си да изобличава грешниците. Неговият език мълчеше поради собствения му грях. Но аз, като глух, не чувам и съм ням, и съм ням, който не отваря устата си. Да, съм като човек, който не чуе, в чието уста няма изобличение. Псалм 38. 13.14. Апостол Павел нареди на Тимотей. Изобличавай, порицавай, увещавай с пълно търпение и непрестанно получаване. 2 Тимотей 4.2. Но човекът, който покрива греха си, чува различни думи, които гърмят душата му. Ти, който се хвалиш с закона, опозоряваш ли Бога, като престъпваш закона? Питам това, защото, според както е писано, поради вас се хули Божието име между изичниците. Римляни 2, 23-24 С други думи, осмеляваш ли се да учиш другите как да живеят, когато имаш скрит грях в собствения си живот? Ти хулиш Божието име. Товара, който Давид носеше цяла година, му струваше скъпо. Той разруши здравето му, порази ума му и нарани неговия дух. Причини разрушение в дома му, разочарование о Божия народ, подигравки сред невярващите. Накрая той извика, защото съм близо да падна, на английски осъкътявам. И скръпта ми е винаги пред мене. Псалм 38.17. Еврейската дума за осъкътявам тук означава падам. Давид казваше: Близо съм да падна от тежкия товар на скръпта. Гледайки на тези бъркоти в живота на Давид, някои християни може да си помислят: Каква трагедия са причини на Давид? Как е възможно този нежен съумиз да достигне до границата на такова падение? Бог трябва да е бил ужасно я е съм на дявола. Не! Не беше дявола този, който направи греха на Давид толкова тежък, а Бог. В своята голяма милост Бог позволи на този човек да стигне до дъното, защото искаше Давид да разбере огромната греховност на своя грех. Той направи неговият неизповядан грех толкова тежък, че Давид не можеше вече да го носи и беше доведен до покаяние. Истината е, че само праведен човек като Давид можеше толкова силно да бъде впечатлен от собствения си грех. Виждате ли, неговата съвест все още беше чувствителна и той почувства острите болки от всяка стрема на изобличение, която Бог заби в сърцето му. Ето защо Давид можа да каже «И скръпта ми е винаги пред мене» в същия стих. И това е тайната на цялата тази история. Давид имаше скръп по Бога. Той пазаше дълбок и скъпоценен страх от Бога. Той можеше да признае. Виждам Божията дисциплинираща ръка в това, поставяйки ме на колене. И аз признавам, че греха ми заслужава неговия гняв. Всички тези ужасни последствия от скрития ми грех са били причинени от Моя Небесен Отец. Авторът на плачът на Еремия казва Аз съм човекът, който видях скръп от тоягата на неговия гняв. Той ме е водил и завел в тъмнината, а не във виделината. Струши костите ми, издигна против мене, тури ме да седна в тъмнината, като отдавна умрелите. мета не мога да изляза, оттекчи веригите ми, огради с дявани камъни пътищата ми. Почет на Еремия 3.1.9 Авторът ясно заявяваше, когато живеем в таен грях, самият Бог прави нашите окови толкова тежки, хаотични и ужасяващи, че ние сме доведени до открито изповядване и дълбоко покаяние. Размислете за пример на Давид. Той прелюбодейства. Устрои смъртта на предан вой, за да може да предяви права върху модата му жена. Давид вече имаше пет жени. Той скри ужасната си тъмнина за цяла година и стигна до ръба на пълна разруха. Той донесе срам на Израел и на името на своя небесен отец. Но дори след всичко това Бог нарече Давид човек според сърцето си. Как може да стане това? Следния стих открива тайната. Понеже аз ще призная беззаконието си, ще тъжа за греха си. Псалм 38, 18 точно когато Давид почти беше паднал, той смири себе си и се покая. Той извика: Господи, стига ми толкова! Не мога да нося този товар повече. Толкова е тежък за мен. Аз се покаявам, аз доброволно изповядвам греха си. Молете, Боже, не ме изоставяй». На Тебе, само на Тебе се греших и пред Тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш и да излежеш непорочен, когато съдиш. Престъплението си аз признавам и грехът ми е винаги пред мене. Сърце чисто сътвори в мене, Боже. Нито да отнемеш от мене святия си дух. 51.4.3.10.11 Бог откри всяко тайно място в живота на Давид, за да го доведе до пълно цялостно покаяние. Това послание се простира отвъд преживяването на Давид за високата цена на греха. Искам сега да говоря на християнина, който е в много по-голяма опасност от тази, в която беше Давид, дори и в най-долното си състояние. Това е вярващият, който не свързва Псалм 38 с нищо. Той не знае нищо за тъжени поради беззаконие, за скръп поради грях, за биващите се стрели в съвестта, защото неговото сърце е изпълнено с закоравяване. Този християнин няма истински страх от Господа той би могъл да се грешава без огризение. Нищо не би могло да пробие стените на бронираното му сърце. Той не взема своя грях на сериозно, наричайки го просто един малък проблем в живота ми. Такъв християнин е в опасност да бъде предаден на закоровяване на сърцето, напълно подмамен от своя грях. Неодавна една много искрена християнка писа до нашето служение. Оплашена съм. Аз съм служила на Господа много години, но последните години съм се отклонила, ставайки хладна към Бог. Вече нямам товар за изгубаните души. Нямам настойчиво да се моля или чета Библията. Една духовна тъмнена ме настига. Но това, което най-много ме плаши, е, че не се безпокая за това, което става с мен. Изплашена съм за това, че не съм изплашена. Колко хиляди християни вече не скребят поради греха си? Повечето извиняват постоянните си привички, мислейки, това е само една обикновена човешка слабост. Мога да се го позволя. Не, никога Пророк Езекил ни дава жива картина за това, какво се случва с хората, гледащи на греха си лековато. В този случай, 70-те старени на Юда дойдоха при Езекил да получа слово от Господа. Всичките тези мъже бяха на служба в храма и като се събраха с пророка, за да се молят, Езекил получи необикновено видение. Като сидях в къщата си и юдовите старейши не седяха пред мене, ръката на Господа слетя там над мене. Погледнах и ето подобие на като огън от това, което се виждаше, че е кръста му и надолу огън наглед като сияние, като че ли беше светъл метал и той простря подобие на ръка и ме хвана за космите на главата ми. И духът ме издигна между земята и небето и пренесе ме чрез Божие видения в Иерусалим. Езекиил 8, 1, 3 Святия Дух падна върху това събрание и Божието свято присъствие изпълни мястото със светлина. И ето славата на Израиливия Бог бе там. Стих 4. Знаем, че когато Божието огнено присъствие се появи събранието винаги има изобличение на греха. И наистина, забележете как Езекил беше впечатлен от Божията слава. В това видение Бог го издигна високо над храма, понасяйки го над всичко. Това отвори очите на Езекил за тайните в сърцата на 70-те старей. Изведнъж пророкът видя, че умовете на тези мъже бяха изпълнени с всякакви подобия на гадови и гнусни животни. Стих 10. Той описваше демонични крепости, зли същества и те бяха просмукали Божия дом чрез служението. Но там стояха 70 стареи, тихи и кротки. Те изглеждаха като поклонници, търсещи водителство от Господа, показвайки уважение към пророческото служение на Езикил. Но всъщност те покриваха таен, скрит грях. Виждате ли, тези мъже бяха преминали през външните поклоннически процедури на храмовото служение. Обиване на агнята, измиване на ръцете си и влизане в святото място. На практика всички те принадлежаха на тайно общество от поклонниците на слънцето. Те бяха назначили проститутки в храма, които оплаквали тамус, богът на плодородието. И като част от ритуала на поклонението, предполагаемите благочестиви стареи участвали в прелюбодейство най-лошото било, че тези мъже не били изобличени за ужасното си дълбоклонство. Сега, когато огненото Божие присъствие изпълнило стаята, те просто са стояли удобно, неспособни да чуят или видят нещо. Напълно равнодушни. Питате как е възможно това? Има само една причина. Те виждаха беззаконието си като нещо обикновено. Те го извиняваха като не чак толкова голямо. Господ попита кило. Малко ли е за юдовия дом, дето вършат мерзости, каквито вършат тия тука? Езекил 8.17 Бог казваше, тези мъже са равнодушни, защото не виждат греха, който аз го виждам. Изключително грешен. За тях това е просто шега. 70-те бяха убедили себе си, че Бог не държаше сметка за идолопоконството им, защото си казват, Господ не ни вижда. Стих 12. Но Бог прави едно силно изявление за тях. Той казва на Езекил, и е ето, Торият клончето до ноздрите си. Стих 17 Този стих описва древен жест на презрение. Изриотените вземаха клонка, чупеха я, е, поставяха я е под носа си и я разклащаха. Съвременният еквивалент на това е, когато навирим носа си срещу някого или пък кажем натисиха. Бог казва на тези мъже, Вие седите в дома ми, слушате помазано, проповядвате и преживявате моето изявено присъствие, но въпреки това прекривате греха си като че ли е нещо малко. Вие не ще позволите на духа ни да ви изобличи. Вие сте навирили носовете си срещу мен. Тези стареи не бяха като Давид, който бе тежко обременен от греха си. Те не чувстваха стрелите на поразяващото изобличение, нито загубиха физическата си сила, никаква емоционална билка. Те нямаха вътрешен вик или стенание. Всъщност те бяха подмамени от това, което Мойсей нарича фалшив мир. Така, когато чуете думите на тая клетва, да ласкае себе си в сърцето си и да рече: Аз ще имам мир, ако и да ходя с упорито сърце и притурен пиянство на жаждата. Второзакония 29.19. С други думи, подмаменият човек е като пияница. Той е загубил всякаква способност да разпознава. Той дори не може да разграничи жаждата от пиянството. Аз те питам: Колко тежък е твоя грях? Смотен ли си или наскърбен от обичайния си грях? Прави ли те той да вриш отвътре, причинява ли безсънни нощи, емоционална болка, мъка, вина и отчаяние? Чувстваш ли се на ръба да пропаднеш под тежестта на всичко това? Сърцето ти вика ли, Господи, беззаконията ми превишиха главата ми, не мога да ги ухвана. И аз знам, че всичките ми беди идват от Твоята дисциплинираща ръка. О Боже, не искам повече да бъда роб на нечестивите си привички. Моля те, върни обратно свободата ми. Ако това е твоята молитва, тогава ти си по пътя, който води към изцеление и освобождение. Виждате ли, когато Давид се покая, тогава видя светлината в края на тунела. Чуйте победната му молитва. Признах грехът си пред тебе и беззаконието си не скрих. Рекох, ще изповядам Господу престъпленията си и прости вината на греха ми. Ти си пребежаще мое, ти ще ме пазиш от скръп, с песни на избавление ще ме окръжаваш. Псалм 32.5.7 Скъпи светия, ти можеш да си върнеш вика на радостта. Просто изповядай и изостави, и Господ ще ти прости и ще те освободи. Като бащата на блудния син, той е готов да те целуне, облече в пантия на правда и устрои за теб голям празник. Тогава ще можеш да свидетелстваш заедно с Давид. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но оногова, който оповава на Господа, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и радвайте се, праведници, и викайте с радост всички, които сте с право сърце. Псалм 32, 10, 11 Алилуе!